До този момент по-малко партии са регистрирани за участие в изборите, отколкото при предното гласуване за парламент през октомври. На какво се дължи това? Горе-долу са регистрирани толкова, колкото на изборите през юли 2021 година. Разбира се, до голяма степен това се дължи на възможността за прегрупиране. Вижда се, че политическите формации търсят начин как да се консолидират около други политически формации, за да имат по-голям шанс при явяването на предсрочните избори. Всъщност и избирателната активност така очаквано може да е по-ниска, което пък да им даде възможност малко или много да се приближат до 4%-ната бариера. Разбира се, различните формации имат различни очаквания за това защо го правят, като примерно Демократична България, Продължаваме промяната и коалицията, която формираха, е един тест за тях, възможност за това дали могат да взаимодействат заедно, не просто на предстоящите предсрочни избори, а и на изборите за местна власт. Разбира се, това е нещо много трудно от гледна точка на пренареждането на листи и на това дали те ще могат да се сработят и до каква степен. Как очаквате да се развие борбата за първото място по време на предизборната кампания? Социологическите проучвания сочат към момента почти изравнени позиции на двете коалиции. В случая не е толкова важно кой от двата отбора ще е първи, а всъщност какво ще се случи след предсрочните избори, защото който и да е първи от двата лагера, трудно може да състави сам кабинет и ще е нужна наистина огромна комуникация, възможност все пак да се говори, да има разговор между противници за това как да се продължи от тук насетне в бъдещото народно събрание и дали може да се създаде мнозинство, управляващо мнозинство, което пък към момента изглежда сложно от гледна точка на местния вод, тъй като като че ли всички политически формации търсят по-скоро пазене на резултат, за да могат да се справят с още по-свежи сили, да го кажем на жаргон, на местните избори, така че на практика чисто теоретично те ще са задължени да направят правителство, но практически това ще е отново много-много трудно. А какви са целите на тези избори на другите три партии, които според социологическите проучвания със сигурност влизат в следващ парламент, а именно Възраждане, ДПС и БСП? Възраждане, както и до момента за тях, предсрочните избори са добър вариант и възможност да продължават да увеличават подкрепата си, особено с инициативата, която започнаха за стартиране на референдум. Всичко това може да се окаже една добра възможност за тях да продължат да увеличават подкрепата за себе си. Относно ДПС, при тях винаги ситуацията е била една и съща. Ситуация, в която те да са балансьора, от който да се търси подкрепа. Относно БСП, за съжаление, те са в ситуация, в която трудно може да говорим изобщо, че търсят нещо на фона на конгреса, който мина и на това, което се случи на него. На практика левицата е в много тежко положение и за тях предсрочните избори ще са изобщо тест дали формацията все пак до някаква степен може да подобри поне малко резултата си от връщането на хартиения вод или наистина продължава свободното и падане и да наблюдаваме залеза, в който се намира. Социологическо проучване на Тренд дава 4% подкрепа за Български възход, което означава, че партията на Стефан Янев отново е около чертата за влизане в парламента. Очаквате ли отново Български възход да бъдат парламентарно представени? Не обичам да коментирам данни на колеги, но наистина част от политическите формации, които така се приближават до бариерата, със сигурност имат възможност при една ниска избирателна активност отново да бъдат в следващото народно събрание, но това отново зависи и до това до каква степен ще се умеят да намерят опит за някаква коалиция или пък как ще се представят в предстоящата предизборна кампания, която на практика не е спирала, и до това все пак и каква ще е избирателната активност. Няколко са по-новите или по-малките формации, които са любопитни за политическите анализатори. Добре да им отделим на тях няколко минути. Левицата с Майя Манолова, Татяна Дончева и Румен Петков има ли шанс да стане парламентарно представена и ще се окаже ли тя пък устойчива альтернатива на БСП в лявото пространство? В лявото пространство се получава един голям вакуум, тъй като на практика лявото пространство е силно фрагментирано и раздробено и спадът в електоралното доверие към БСП показва, че там се отваря една голяма празнина, която може да бъде попълнена от нова политическа формация. Левицата е опит за подобно нещо, да уплътни този вакуум и да даде шанс на левия избирател за алтернатива, която да избере. Въпросът е, че тук
тази коалиция съставя едно от бивши кадри на БСП, хора отцепили се от Социалистическата партия, които не са нови лица, а са лица, които са много добре познати на българското общество и по тази причина не съм много убеден, че са ясна алтернатива на БСП и някакъв нов ляв проект. Тоест имаме просто части от БСП, които се опитват да се съберат отново, за да направят нещо алтернативно, но не съм сигурен дали то ще бъде разпознато от българските граждани, тъй като това са хора, които вече са познати на обществото. Като си говорим за познати имена в политиката, да обърнем внимание на Ива Митева и Любомир Каримански, които досега свързахме с Има такъв народ, а сега са в коалиция заедно. Каква е перспективата пред тях? Това е като левицата, като други подобни формации през годините, които са се отцепвали от по-големи политически партии, за да създадат собствени политически проекти. Честно да си призная, голяма част от тях не са постигали нещо значимо. Те тепърва започват да действат и тепърва ще видим какви ще са им резултатите, но обикновено практиката показва, че подобни формации, които се отделят от по-големи такива, нямат особена възможност за развитие. НДСВ също анонсира завръщане на политическата сцена. Колко процента очаквате да съберат на изборите и какъв тип избиратели всъщност биха ги предпочели? Спекулира се с НДСВ, че има възможност да получи добър процент подкрепа, но както досегашните отделени партии от по-големи партии за това, за което говорихме, НДСВ пък са един друг феномен, който се опитва да се завърне от състоянието, в което се намираше, тъй като тя беше почти изчезнала и отново да набере сила, което отново ми се струва малко възможно, защото тя също е формация, която на практика управлява България. Кадрите са добре познати на българските граждани и не си спомням изобщо в последните 30 няколко години подобно нещо. Партия, която е почти изчезнала, да се завърне, да покаже отново свежи сили, с които най-малкото да влезе в парламент. Какво влияние се очаква да окажат върху изборите глобалния закон Магнитски? Трудно мога да прогнозирам дали ще има влияние или не. Със сигурност това е една възможност коалицията около Демократична България и Продължаваме промяната и да го използват в техен интерес, тъй като все пак темата корупция е от основно естество на тези политически формации, така че могат да го използват. До каква степен обаче това ще се прояви, до каква степен ще повлияе на българските избиратели, е много трудно да се отчете, поне на този етап. Още преди да е почнала предизборната кампания, много трудно да предвидим дали ще може да се състави редовно правителство в новия избран парламент. Много трудно може да се състави правителство, защото това изисква все пак компромиси и комуникация между политически опоненти. То политически опоненти, които се готвят за една по-голяма битка, отколкото са предсрочните избори, това е естествено местната власт. Там така са разположени силите, че ГЕРБ има за цел да защити това, което има като позиция в местната власт. Продължаваме промяната и Демократична България да направят опит да пробият влиянието на ГЕРБ на местно ниво и там да премерят сили в една финална битка между статукво и промяна. И разбира се, едно управление между опоненти, ако изобщо може да се говори за такова нещо, всъщност може да навреди имиджово на някои от двете страни, така че трудно може да се състави правителство. Пак казвам, на практика е необходимо подобно нещо, теоретично е необходимо подобно нещо, но практически е много трудно да се сформира. Така че може би ще се чака възможност да преминат през местните избори и тогава вече ситуацията да стигне до ниво, в което да се успокои, наистина да има адекватно редовно правителство с ясно мнозинство, защото дори да се състави правителство в следващото народно събрание, не съм сигурен, че то може да произведе мнозинство, което да има някаква ясна, конкретна, категорична цел за общо управление, а по-скоро ще е базирано на някакви основни точки, но отново фрагментирано и трудно за управление.